Между другото, ти си смея да твърдя, абсолютно а, така. М м голям опонент на социалните мрежи, защото ти не използваш такива. Ами аз не влизам да скровам. Иначе, после публикувам някакви неща, свързани повече така, и с работата ми или някакви смешни неща. Имам си. Магия ми помага много, защото тя е по-навътре в тези работи. И така, но в един момент аз а, рационално, абсолютно умишлено, просто спрях. Да влизам, прямо в Фейсбук въобще не влизам. В Инстаграм повече, и то по-скоро постъм от Инстаграм във Фейсбук и приключвам, нали, с това. Отговарям на съобщения, които стигнат до мен. И аз на всякакви уроди отговарям. Но, <сък> не, не, моите не са. Така ли? Е, не, е, те при мен мал. имам ми така <сък> те една екзотика ли, в публиката. Да, така че да, опитвам се, нали, защото като правиш все пак изкуство и то е толкова публично, така, някакси, не можеш да се отделиш съвсем от това. Искам да имам връзка с хората, които ме питат някакви неща, и ако. Да отговоря да отговоря. Или пък, ако нали, ми правят комплименти или нещо, да ми благодаря, защото смятам, че е важно. А, но да, не винаги стига до мен тези работи, но със сигурност, това много много ми спестява много време на ден. И едно такова в смисъл, по-свободна се чувствам. Mm -hmm. Честно да ти кажа. По-по-свободна. просто не искам да рубувам на това. Много ми е. А, как кажа, фейк, този свят, където всичко, нали, изведнъж е много готино и снимките ни са цветни и хубави и така нататък. И в един момент това бях а, така, си дадох сметка, че много ме натоварва, гледам точно на това, че ма чакай сега, на мен не ми е толкова хубаво. Да. <сък> нали, на мен не ми е толкова розово. Пък явно всички други има и... Абе, предпочетох да го дръпна това от главата си. Сега ще ти докажа, че съм си научил домашното и съм си изчел нещата. Та в едно друго твое интервю, какво казваш пък за социалните мрежи? И това е, че те наистина м правят така поляризацията да се увеличи и повишават склонността за осъждане на потребителите. Куда? Което, мамка му, е точно така. Наистина. Според мен, ние сме изправени пред този сериозен проблем, който, разбира се, не е чисто на, на, на национално ниво, той си е а, на не глобално. Този. Да, абсолютно. Да. Но тези мрежи вместо да ни отварят, те правят така да сме по-тясно скроени. А, другото, което, да, и, и, и това, което го има, е, че някакси си изведнъж всички хора придобиха поле за да изразяват мнението си. Аз честно казвам, мен пък не ми трябва това мнение. Честно. Абсолютно. Абсолютно. И някак всеки стана експерт, обаче ако се видите на живо, па никой нищо не казва. В е смисъл, много хубаво започваме да се крием за тези екрани и да, сме, да се чувстваме много силни. Обаче, всъщност, комуникативните ни умения много пострадаха от това. И а, децата, кажи, младите да. хора, много страдат от това в момента. А, кажи ми как е възможно в интернет да получаваме една кофа с извинения говна всеки ден, а по улиците, само хората ме <laughs> Е, само хубави работи, ли? <laughs> и как е възможно Еми, защото е много трудно в очите на някой да излезеш и да му кажеш, да застанеш и да кажеш виж какво това и това. Не, е друго си е пред компютъра и така някакси. Е. но, но това е много, много тъжно. За това, че все по-малко хората успяват да се изразяват очи в очи. Да, даже м бях говорил с един учител от гимназията ми във Варна, наскоро по крайбрежната алея в, а, така, в града. Бях го засякал и го питам, нали сега, нали господине? Кажете сега каква е разликата между учениците днес и учениците, когато бяхме ние, нали, преди 10 години? И той казва, новите абсолютно си живеят в собствен филм, mm -hmm. не комуникират помежду си, не комуникират с мен. И всичко, особено покрай COVID. Нали? Да. Всеки си е в собствената си матрица и решетка. И със сигурност така смея да твърдя. Това са едни предпоставки за развитие на психологически проблеми. Е, да, да. С... Виж, това е това малко е ерата, в която живеем. Ние, ако се опитаме да я отречем, също не е добре. Но пък вярвам, че би могло това нещо да се използва по някакъв хубав начин. И един от тези хубави начини е да се вкара цялата тази технология, която толкова много се разви и това... Ние не можем да вземем телефоните от ръцете на децата. Абсолютно. Екраните не можем да ми ги отнемем, но може да ги превърнем в нещо ползотворно и смятам, че образователната система трябва тотално директно на секундата да се смени и да вкара в употреба тези умения, които децата вече сами развиват. Най-сърдечни благодарности на Дани Емо, Евгений, Христо, Божо, Борката и Владо. Те са наши децар лъвове на нашата групировка Клуб Лъв. И специално за членовете на Клуб Лъв ще има най пикантните моменти от разговора ми с Яна Титова. Продължаваме да правим някакви нетрито разредни сериалчета. Ми просто не знам с каква дума да ги нарекаш, защото те са абсолютно... А защо е това притискане от времето в сериалите? Защото при няма филма... пари? Е, при филма как има? Ако ние нямаме хора на високи постове в държавата, които да разпознаят нашия проблем, като и техен, това нещо никога няма да се промени. А прави ли се качествен сериал? Може ли да видим такъв сериал от, бих казал, висотата на качеството на доза щастие? Абе... Македония или Сърбия, една от двете страни, хората дават 1% за култура. Ние стигнахме 0,4% или колко? Не знам, но вярвам, че това наистина може да се промени. Просто и наистина. Как? самите деца не разбират, че интернетът и смартфоните генерално, те са инструмент. Да, но това зависи от нас да ги научим. Да. Това и в училище така трябва да се комуникира. Да, да, ама въпросът е, че да кажем, предишното поколение как най-често категоризира телефоните. Махни ги тия телефони. Да, ля, точно това е ги... проблема. В смисъл, като говоря за реформа в образователната система, говоря за реформа и в, как да кажа, чисто при учителите, при директорите, начина по който въобще това нещо се възприема. Mm -hmm. а, и някакси ми се струва, че всички ние трябва да положим повече усилия за това да срещнем и техните очаквания. Ама много динамично се развиха последните yeah. години технологиите, Не можем тука да ги отричаме. Години, а гледай сега и с AI какво ще стане. Направо ще е криво. До 5 години тук няма да познаваме къде и живеем. Да, не, не може да остане всичко същото, Ама да имаме изисквания към тях, ама те да живеят в друг свят. Това, това направи главата ми така. Само като си го помисля, това е абсурдно просто. Прави ли ти впечатление точно този а, момент, как всяко поколение вини следващото за. Не, е, че не са неуспехни. толкова добри. Да. Колкото са били теми, разбира се. Това да. е от край време. Просто тук много бързо се границата се разми. Преди това някакси скачането от една епоха в друга беше малко по-бавно. Малко повече години отнемаше. А сега много бързо станаха неща. Да кажем, виждам огромна разлика между мен и моите родители. Наистина, М -м. точно заради технологичния пул да, и всички да. тези новости. А разликата между мен и моите деца, ми се струва, че ще бъде още по-главозамайваща. Да, но някакси пък и от нас зависи да сме малко по-отворени към това, да си даваме сметка и да гледаме по-скоро ние към тях, отколкото да искаме те да гледат към нас и към нашия начин на живот. Говорейки за технологиите, тогава как виждаш актьорската професия с нейното развитие? Дали, дали, ще бъдат. Дали ще ни сменят ми в киното да, с. Еми, да. не, ти не знам, гледай. Не, им се занимава с нас. Обаче не, има нещо друго, че публиката има нужда от, има нужда от истинско, истински примери за това. Защото иначе ние така ще убием мечтите на представи си колко много хора да, да се занимават с тая професия. Някакви роботи да пускат по да. кината. Така е че ми, хубаво... не, имаме, имаме нужда от истински личности, и се надявам, че това все пак няма да измести. Акторите не, ами сценаристите, като имаш чат GPT, и като напишеш и, напиши... и като имаш криза за сценаристи, нали? Да, да еми, там вече може би идва нали, и, този, и този момент на м ексклюзивност. Който също ще се изгуби, ако изгубим, така да се каже, човешката работна ръка. И се надявам, че все пак това нещо няма да може да бъде избутано, ако не просто трябва да се научим да използваме чат GPT. Ти не допитваш ли се до него? В... Не, не мога. Аз не съм. Аз, а, не с, аз съм от хората, които трудно се м обучават на такива неща. Ама не, то е елементарно има предвид. <сък> да, предвид. Да, да. Просто му Чувам. Пишеш, напиши ми час и половина сценарии за български филм и да ви ще изкарам някои много любопитни неща. Да. Може ама, да ти спести работата. Ама не ми, не аз не искам. Да. В смисъл, аз не искам да си спестявам работа, защото за мен това е най-вълнуващото нещо. Точно, както ти казвам, когато да започна нов проект с някаква нова идея. И точно това вълнение дали ще стане, дали няма да стане. Освен това, пишейки го, аз не винаги знам какво точно ще се случи. И, и, и винаги оставям героите да ме изненадат. Не искам чат GPT да ме изненадва. Предпочитам моите герои нали, в моето съзнание да ме изненадват, защото колкото а, часове съм прекарал пред компютъра ни да пиша, това са едни от най-вълнуващите часове в живота ми и аз не мога да повярвам как седейки пред една машинка, му ми се случват толкова много неща и това нещо не искам да го губя. И то в един момент идва как сценария сам се дописва. Той сам се пише.